Стана ли време, бе? Здравейте, мама Рипана, и добре дошли в ВОК седмица, 1 август, ден четвъртък, и добро утро. В момента съм псевдо неадекватен, защото ще ставам. И трябва да отида да си направя кафе задължително. И да продължавам на петите ни с надеждата да не е жега и да е хладно като вчера. Защото значи не е толкова проблем да имам климатика, но все пак не обичам жегата. А го дават жега тия дни. And that's not fucking cool, man. Not fucking cool. Но ще оцелея. Така че ви говоря по-късно днес. Да, купих си нова мишка. Защото старата ми се развали. И си взех тази мишка. Един приятел ми каза, че много готина, пък и не е супер скъпа. 26 лева. Afrotech X705K модел. 2000 DPI и така нататък. И така нататък. Има, нали, скрол, което му се натиска. Ала бала. Дясно копче, ляво копче. Копче, за което пачка като две натискания. Има и копче за да си байните нещо, и копче, което си сменя цвета и променя скоростта на мишката. Which is very nice. Тада. Часът е 2:03 и някакво облачно навън и не е топла топ, което е молто бенне. малко обядвах една много така хубава купа болба. И съм много доволен на този факт. Как няма съм доволен. Тада. Всячески август месец е тук. И средата на лятото вече наближава. Като наближи средата на лятото, ще наближи края на лятото. И като е края на лятото, ще бъде есента. And then shit's gonna get serious. Но, няма значение. Чета някакви глупости тук. It's not very important. Но да. Четвъртък. Четвъртък ли сме? Май. Да, четвъртък съм точно. Утре втория петък сте. О, боже. В сълта нашите майка ми, ми и сестра ми заминават на море и аз ще съм сам за колко? Две седмици. Но, yeah, shit happens. Ще трябва две седмици да се живуркам самичък. Но пък не е като не съм го правил. Миналото лято, по същото време на годината някъде, една седмица се търлянках тук из нас сам. Така че ще се оправя две седмици. Котката ще ми е най-голямата морална подкрепа до момента, в който не я удара и не си направя котешко варено. Bear Grylls style. И да, ще ми говоря по-късно днес. Кола. Тъй като нямам свободна ръка. Да. Та-да, мои мали падавани. Часът в момента е, колко часа бе? 9 без 6. И такива мити работи, мои мали падавани.
Днес... Днес не беше жега, наистина. Това е много добре. И като имаш винаги чаша кока-кола в ръка... Живот става по-лесен. Сами се да ходя да хапна нещо, малко чизкейк, който направих вчера с майка ми. Много добър чизкейк стана, много съм доволен от себе си и моето участие в направата на такъв величествен чизкейк. И така, тада, надявам се, това ви е харесало. Очаквайте скоро влог седмица 2 август. И да. Харесайте, коментирайте, споделете и слушайте в обими и разбира се, благодаря ви за гледането и нека си е добър с вас винаги.